обичай живота. Четвъртък от 21 часа. Мисията ви. За четвърти път. Мисията. Готвиш се да предадеш активни пускови кодове за атомни бомби. Това е наистина, нали? Ще се окаже невъзможна. Скачай. Веднага ли? Веднага. Закъсняхме. Избери Том Круз в режим фантом. Скочи ли? Край. Не трябваше ли? Защото скочих. 21 часа. Другари, днес ковем история. Понякога мечтаем невъзможното. Бяха пред нас и после се изпариха. За миг. А животът ни поднася нещо, което не сме и сънували. Господин Райан, това оръжие е за нанасене на първи удар ли? Какво предлагате да направим? Избери на лов за червения октомври. Ако попаднем на подходящ човек, ще се получи. Край. Това шоу сякаш бута времето напред. Ти имаше да направиш нещо невъзможно. Сам самичък на тази сцена по един абсолютно съвършен начин. Ти си така, имаше един, който е такъв. Сете ли се? Дето... Che tragodisi с Като две капки вода. Утре вечер, 20 часа. По-нова. Намери го и ми докладвай къде е. Минаха няколко дни, а не съм срещал никого. Защо не ме попита, глупче? Най-важното е открито ти спи. Вълшебна, всезнаеща трева. Тогава намери меча. Нищо работа с моята вълшебна сила. Дреболия. Само се хвалиш. Съмняваш ли